Привет и от Кала Фигера. Едно приказно място, което до сега не съм ви показвала и не планувах, но хубавите неща стават случайно. Обещавам много да ви хареса. Маршрут за фотографиране. Може да избереш език и да ти обясняват кое, къде, какво е. И така интересно е. Пещерите от среща. Ето и тук в услуга на туриста. Както няколко пъти вече казах, в южната зона на Майорка, на острова, има предимно кали. Заливът на Кала Фигера е един от най-дълбоките и най-красивите, може би. Ето и прясната риба за деня. Без пари. Изгубих някъде съпруга си. Ето. Домовете. Местата за паркиране. Тук лесно може да цапнеш във водата. Това си е само за акварел. Тук направо да се качваме и да се връщаме с него. Todo auténtico, como se dice. В случая какво се получава? Гараж лодка. Ой. Ето го всъщност и другия край на залива. Моето момче. Тук още веднъж помощ на туристите. И всъщност сме в другия ръкав на залива. На Кала Фигера. По-дълбокия. Прекрасна разходка и днес. Макар че не се чувствам много добре, някакъв вирус върлува. Но за сега спасяваме положението. Споменавала съм и друг път, но може би нищо конкретно. Продуктите на Аквасорос от години спасяват нашето семейство, фамилия в по-общ план. Така че добре, че пак с мен и успях да се закрепя още при първите симптоми. Доста приятели на Майорка се оказаха болни. И сме почти на финала. Ето го. Идвали сме много пъти от другата страна. Там всъщност в нея посока е Кала Барка, където живеехме.
живяхме 5 години и много пъти сме идвали от нея страна пеш. Около 12-13 км са. Тук не знам колко са от тая страна. По-малко са. Но е по-живописна пътеката. Там се минава през парк Натурал де Мондраго. По-гориста местност. През лятото е много по-приятно. Ето е и от тая страна. Като един истински морски вълк. Чао!